така, приятели, започва четвъртата ни среща за месец февруари. Надявам се, че ви намирам в добро благоразположение на духа, в добро здраве и сте готови да се насладите на фолклорните изпълнения, които ще ви предложим в следващите минути. Сигурна съм, те ще повдигнат още повече тонуса ви, ще осмислят деня ви, защото няма как да бъде по друг начин. Всеки, който се докосне до песните, до танците, до музиката на нашия народ, усеща надеждата в тях, придобива повече сила и увереност в идния ден. Няма да губя времето с повече предисловия. Нека да видим сега накратко как ще изглежда днешната ни среща, събрана в една минута. Днес музикалният старт на Балкан Фолк ще даде фолклорна група за изворно народно творчество Орехово. Ще слушаме песните «Едно се лудо изрука» и «Ой момиченце червен трендафил». След тях очаквайте две песни от репертуара на фолклорна певческа група «Вълшебни звуци» към народно читалище Зора, 1990 година, село Победа, община Долна Митрополия. Избраните заглавия са «Кавал свири» и «Ерген деда». Днес с северняшки танц ще ни зарадва танцов състав «Студентска традиция» от село Долна Студена, община Ценово. Това издание на Балкан Фолк приятна изненада ще бъде и участието на фолклорен ансамбъл «Гадулица» към народно читалище «Възродена искра 2000 град Казанлък». Очаквайте старо и младо и рада в градина. Съвсем накрая ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец февруари». Ясно е вече как ще изглежда днешната ни среща, така че започваме с изпълненията по техния ред. Първи са представителите на село Орехово. Техните песни ние записахме по време на Черноморския събор Еврофолк. Thank you.
ракия, не продаваш ли чорнине? Да послушаме сега и обработени песни, този път в изпълнение на фолклорна певческа група «Вълшебни звуци». Формацията е от село Победа, община Долна Митрополия. Надка Томова е ръководител на изпълнителите, които заснехме на сцената на амфитеатъра в Свети Влас, а форумът е седмото издание на Европейския шампионат по фолклор, който се проведе на Южното българско Черноморие през изминалата година. Към фалсири, мамо, горе, доле, горе, доле, мамо, по селото. Я ще да, мамо, да го чуя. Към фалсири, мамо, горе, доле, мамо, по селото. Ако ми е нашенчето, ще го люба ден до пладне. Ако ми е ябанджиче, ще го люба. Добра среща е в град Бургас след миналогодишния успех в Хисаря, в Балканския шампионат по фолклор. Ето, че вече сте и европейски шампиони. Как се чувствате като такива? Много, много, много щастливи и развълнувани. С какъв репертуар се състезавахте тази година? Ами, както винаги, с обработен фолклор. Използвахме първата песен, беше на композитора Петър Льондев. Кафал свири. Също втората песен «Карай, моме, карай»,
сме взимали от репертуара на ансамбъл Тракия. И третото ни изпълнение, искам тя да го каже, защото тя е от село Победа. Защо е тази китка? Ами ние много се гордеем с тази китка фолклорно наследство, защото тя е един вид емблема не само на нашата група, но и на нашето село. Тъй като когато село Победа се е създало през 1954 година, то е създадено всъщност от преселници от цяла България. И много набързо е станало преселването от тези различни краища. Просто хората не са имали време да вземат нито носи. Взели са най-необходимото. И когато решихме да създадем, ние започнахме от нулата, нямахме носи, започнахме да издиваме баби, които имат носи, но се оказа, че няма. И решихме вече да не само носиите да покажем, но и красотата на българския фолклор. И при сформиране на групата разбрахме, че всяка една жена от групата е представителка на различна фолклорна област. И така решихме да направим китката фолклорно наследство, която да съдържа песни от Шуплука, от Тракия, от Македония, от Добруджа, да. И Северняшка, разбира се, защото вече сме в Северна България, затова ушихме и носиите. И така, че наистина показваме и красотата на нашите носи, и магията на фолклорните песни. Какво е за вас фолклора? Това е моят живот. Аз съм започнала от много малка да пея. По-късно бях дългогодишна солистка и помощник диригент на хора в Северняшки ансамбъл. И до моето пенсиониране като професионалист, но не смятам, че съм пенсионер в самодейността. Просто гледам с едно професионално око и се старая да изисквам много от моите момичета. Yeah.
След тези песни ви предлагам сега и да потанцуваме, защото какво по-хубаво за повдигане на настроението от един хубав фолклорен танц. Мястото е амфитеатъра в Обзор, а събитието – петото издание на световния шампионат по фолклор – World Folk. Сега продължаваме с изпълненията на фолклорен ансамбъл Гадулица към Народно читалище Възродена искра 2000, град Казанлък. Познавате добре този състав от участията му в нашето предаване. Днес отново ще се насладим на изпълненията на формацията. Ще чуем и нейният художествен ръководител, господин Димитър Гайдаров. Записите направихме по време на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк.
покрихте очакванията ни за отлично представяне. Радвате ли се на това отличие, господин Гайдар? Радвам се на отличието, но още повече се радвам на участниците в фолклорен ансамбъл Гадулица, които го представляват. Благодарен съм им, защото винаги откликват на всяка една наша прищявка и в крайна сметка с уважение, с взаимно доверие решаваме всяко ново предизвикателство и вървим напред. С какъв репертуар се включихте в конкурса? Тази година решихме да изпълним повече така наречения обработен фолклор с изпълнение с пиеси на Коста Колев, пиеси на Живка Клинкова, мои пиеси и така на доста изтъкнати български композитори. Продължаваме да работим в същата насока. Сега ни предстои друг голям фестивал и така. Нека да припомним историята, как сформирахте състава, може би има и нови попълнения. Състава го сформирахме преди година и половина от любители и бивши ученици на своя у Екзарх Антим I, където има музикални паралелки за народни инструменти. Повечето от момчетата и момичетата са възпитаници на това училище, също и мои възпитаници. И след като ги поканих с желание, откликнаха на молбата ми и така вече година и половина сме заедно. Стана съвсем малко време до края на предаването, което ще посветим на рубриката ни Песен на месеца. Да чуем кои са четирите предложения от нас този път, за които вие не забравяйте, че трябва да гласувате, защото само така ще определите коя да бъде песента победител за месец февруари. Поросна града,
копа, сама мома, вада копа, вада копа, вода вади, вада копа, вода вади. Дей, моме, дей, да нагази градина, дей, моме, дей, да набере боси лёд. Јас доле иде шарена кола, сепсе ни везе ни джуме ни джушета, джел моме джел, джушета маймунче, као пазам перо, сам, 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 си сам дома. Море Джорджи сија, состен караше, море Джорджи сија, состен караше, сепсе ни везе ни джуме ни джушета, джел моме джел, джушета маймунче, као пазам перо, сам, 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 си сам дома. Thank you.
така, приятели на фолклора и на Балкан фолк, очакваме вашите писма с гласа за любимата ви песен. Трябва да гласувате за една от тези четири, които чухме. Очакваме вашите гласове на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е като ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан фолк и класацията. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Вариантите за връзка са от нас, изборът е изцяло вас. Вие решавате как да гласувате, направете го. Очаквам ви пък аз пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Тогава ще излучим и песента победител за февруари, тъй като това е последната ни среща за най-малкия месец на годината. Довиждане!